месеца безспорно най-големият талант на българската художествена гимнастика в последните години Симона Пейчева прекрати спортната си кариера. Последното състезание и финала на един 17-годишен труд бе олимпийският турнир в Пекин това лято. Светлата ера на най-добрата ни гимнастичка приключи няколко месеца след като навърши 23 години. Защо се отказа от спорта сега? Ами да си кажа честно, аз от така известно време го обмислям този вариант и единственото, което ме крепеше да остана и ми даваше кораж да продължа напред, беше това, че исках кариерата ми да завърши с голямо състезание и идеята ми беше да стигна до Олимпиадата в Пекин. И наистина бях решила след тази Олимпиада да прекъсна. Пътя до залата Симона намира, когато е на 7. От тогава съдбата й отрежда славна пътека, по която тя не спира да върви нито за миг. И така цели 17 години. 8-часови тренировки, лишения, липса на детство, гладуване, психически и физически болки. И всичко това в името на една мечта и необяснимата всеотдайна любов към спорта. Тя почти нямаше детство, Симона. Още от 7 годишни почна тренировки и от училище в залата. И в залата в училище даже имаше случай детенце от блока в началото, което я срещна и я позна, че е Симона Пейчева и се очуди, че тя живее там в същия блок и почна да скача от радост. Тя сподели, че вие сте завели в залата за първи път, защото така много настоятелна е била дълъг период от време, че иска да е художествена. Тя много настояваше. Тя основно на нея се дължи това желание да тренира, защото бяха избрали треньорките в първи клас, когато минаха, но в интерес наистина да ние нямахме много желание да се занимава с гимнастика професионално. Това е живота на Симона Пейчева до днес. Сега скъпоценният камък се отлепи от короната на световната художествена гимнастика и реши, че е настъпил момента да прекрати безупречната си спортна кариера. Мисля, че няма за какво да съжалявам. Гимнастиката е един път, по който тръгнах от съвсем малка, с много желание, с много мечти. И мисля, че макар и някои така неизпълнени от мене планове, които съм си мечтала да ги постигна, повече от 80% съм постигнала това, което съм си мечтала още преди да вляза в залата. Тъй, че общо взето за нищо не съжалявам. Наистина това, което съм направила за себе си и за гимнастиката, мисля, че е много и аз съм щастлива от това, което аз постигнах. В последните 8 години Симона Пейчева е единствената българка, която неизменно се нареждаше сред най-добрите 10 гимнастички в света в индивидуалния многобой. В колекцията си има близо 60 медала от международни състезания, а най-големият ти успех е спечелването на световната титла и то 2 пъти. Симона е двукратна световна шампионка от Мадрид 2001 година и Щутгарт 2002. На последните 2 олимпиади тя зае 6-то място в многобоя в Атина 2004 и стана 10-та в Пекин това лято. Първата ми мечта въобще с влизането в залата беше да участвам на световно и евентуално ако участвам да стана световна шампионка, което това е една от основните мечти, които се сбъдна. Нещото, което исках да постигна след медал от световно, беше медал от Олимпиада и това беше едно от нещата, които не успях да постигна. Тъй, че може би това е нещо, което така не ме кара напълно на 100% да съм удовлетворена от себе си. За да се шлифова един диамант, респективно един спортист, е нужна компетентната намеса на професионален екип. Симона Пейчева е гимнастичката, която 17 години остана вярна на своя клуб академик, както и на нейната треньорка Мариета Дукова. Аз ще кажа, че съм много щастлива, че живота ме събра с един такъв сериозен спортист, с който изминахме този дълъг път, в който натрупахме много опит, много умения, много познания, просто се обогатихме. За мен е много приятно, че тя не изчака и седмица-две и дойде в залата, което означава, че така за разлика от много гимнастички, които след приключване на спортната кариера се отвръщават от спорт и сумът и време не влизат, в нея такова отвращение не съм изградила. Напротив, тя е тук и сега не е събота, но други дни е по Анцунг, прави съчетания на децата, учи правилника, има голям мерак. Поне на този етап. Не да се виждам и като треньор, но тя ще си реша. Въпросът е, че тя е съхранила едни много добри чувства към залата, към клуба си. Просто един много сериозен спортист, който е пример за подражание. На всеки треньор пожелавам да има шанса да се събере с такъв вид човек като нея.
Този тандем издържа на всички препятствия, с които се сблъска и успя да се съхрани, благодарение на невидимата нишка, която свързва хората само при наличието на чистата и искрена обич. Едно усещане за принадлежност, което много малко спортни специалисти имат шанса да постигнат в кариерата си. Това е залата, в която израснах. Тук ми бяха първите големи състезания, подготовка за състезания. Тук се подготвях дори за първото ми световно в Мадрид 2001. Тъй, че тази зала общо е пълна с спомени за мене. Сега мечтите на Симона Пейчева са свързани с бъдещите планове. Да запише магистратура в Национална спортна академия, да се реализира след това като съдия или треньор и, разбира се, да създаде семейство. Преди това обаче основният приоритет на Симона е заслужената почивка от залата, тренировките и неспирните пътувания по лагери и състезания. Първа и основна задача е да си завърша висшето образование, което трябваше още миналата година да го направя, но не ми оставаше време поради подготовката за Олимпиадата. И сега изцяло съм се отдала на това. Имам намерение да остана в сферата на спорта, но не веднага. Мисля малко да се откъсна от спорта, да бъда наясно с личния ми живот, с повече неща, които не ми е оставало време да правя, но имам намерение да остана в средите на художествената гимнастика. С треньорска дейност ли искаш да се занимаваш или съдийска? На първо време мисля да започна с съдийска и смисъл такъв треньорска не се ангажирам с цел да тренирам някой. Помагам от време на време на госпожа Дукова, на Ели, но в никакъв случай не съм се ангажирала наистина с някое дете конкретно да тренирам. Важното ще остане, ненужното ще изчезне. Спомена, който името на Симона Пейчева ще остави след себе си в художествената гимнастика, е блестящо кълбо от енергия. Неповторим стил на килима, който можем да оприличим като перфектен жонгльор, приказна фея и вътрешен заряд, който притежават само лидерите. Физическото изстояние в залата и тренировките си е нейн избор и тя е преценила, че само така може да постигне нещо в този спорт, който е избрала. Така че не се е налагало да я води на сила в залата. Това е нейно решение. Когато животът ти е свързан единствено с големия спорт, очаквано и жизнената ти среда се свежда до контакти с специалисти в тази област. Освен семейството и голямата любов, приятелите на Симона са предимно от залата и художествената гимнастика. Скъпа приятелка е Кристина Рангелова, която се върна в националният ни ансамбъл след майчинство. Дъщеричката на Криси е на година и 8 месеца, но това не се оказа пречка тя отново да влезе във форма и да заеме достойното си място в настоящия ансамбъл на България. С Симона сме израснали от деца. В залата сме от малки, познаваме се от малки, но истината е, че не в залата станахме толкова добри приятелки. Никога няма да забравя, когато бях бременна и Симона всеки ден след тренировка идваше вкъщи, носеше ми плодове, зеленчуци, шоколади, ядки, а тя все пак тогава се готвеше за световно и за европейско и костваше много усилия. Страшно много съм и благодарна. Не само за това, просто един страхотен човек, наистина. Много се само това ли, освен че е състрадателна и всеотдайна, други качества има ли като спортист първо и после като човек? Разбира се, като спортист, значи не може една междутурка, ако няма характер един човек, ако не е борбен, както е тя, да стисне зъби толкова години, толкова травми, да стисне зъби, да събере сили и воля, за да оцелее толкова години, просто нямаше да е тя, нямаше да има тези успехи, които има. Това е финалният акорд на Симона Пейчева. Един професионалист с невероятен чар, който успя да заради сърцето си с постоянство, за да се справи с предизвикателството на изключително тежкия спорт художествена гимнастика. До сега личната легенда на грацията ни бе да радва всички привърженици със своя заряд, перфектна техника и игра на килима. Качества, които отличават големия спортист от просто добрия. Любовта дали ще е към спорта, към работата или към човек, наистина е нещо, което те мотивира. Може би наистина за това, че има голяма любов към гимнастиката, успях да постигна и големите си мечти. И наистина е така. Ако има любов, ако има нещо, което искаш да го направиш цената на всичко, може да постигнеш много големи успехи. Прекратявайки активната си спортна дейност, Симона Пейчева със сигурност ще продължи традицията на утвърдените имена в родната ни гимнастика. Тя всъщност е едно от големите обещания за бъдещето на художествената гимнастика.